Скопие. Сега бързо, уважаеми зрители, отиваме към кулоарите, приземяваме се отново у нас. Пред камерата ни в кулоарите е лидерът на БСП Корнелия Нинова. Здравейте, госпожо Нинова. Добър ден. Сега, преди да стигнем до коментара ви за служебния кабинет, такъв коментар направихте вчера като първи реакции политически в парламента. Искам да ви попитам нещо друго. Връщам ви малко по-назад. Едно изказване, което вие направихте по отношение на акцията в агенция Митници, че ви изглежда сякаш разчистване на сметки. Това определение... хванах се лично аз за него, чисто журналистически. Искам малко да го обясните. Защо ви изглежда ситуацията като разчистване на сметки? Когато го казахте, все още не бяха, между другото, излезли снимките с часовниците. От едната страна Калин Стоянов, от другата страна Живко Коцев, който все още е главен секретар на МВР. Разкажете ни за какво разчистване на сметки имате предвид? Госпожо Инджова, ще ви отговоря на всички въпроси, но може ли преди това да кажа нещо друго? Кажете. Което смятаме, че е важно. Знаете, че парламента скоро ще затвори този парламент. Остава много малко време. Така. БСП искаме да се решат три въпроса. Изключително важни. Първия касае 2 милиона и половина души и те чакат новина. Втория касае 265 кметове. А третия всеки български дом. Набързо да ги кажа, защото днес ги внесохме и ще се гледат. Слава Богу, уважиха нашето искане на опозицията. Първо. Пенсиите. Днес ще има извънредна бюджетна комисия, която ще разгледа предложението на БСП за 100 лева великденска добавка за всички пенсионери на минималната пенсия и 50 лева на всички останали. В петък първа точка в дневния ред, т.е. в петък ще има окончателно решение, пенсионерите ще знаят дали ще получат тези надбавки. Второ, виждате какво е състоянието на финансовия въпрос, така да го кажа най-общо. Спори се между стария и новия финансов министър какво е положението в хазната. Има ли парите, леги? Да. Точно така. И в какво състояние изобщо е бюджета? По настояване на БСП в петък ще бъдат изслушани двама министри, новите, на финансите и на регионалното развитие по един въпрос. Какво се случва с общинските проекти? Всички кметове са настръхнали, всички са си подали проектите и никой няма яснота какво ще стане от тук нататък. Добре. За нас това е изключително важен въпрос и също сме удовлетворени, че беше включен в програмата по наше настояване. И третото, което искаме да се реши до края на този парламент, защото не търпи отлагане, това е да се отложи либерализацията на пазара на ток за битовите потребители. С какъв аргумент, само кратко, ако можем и ясно да го обясним от ваша страна? От 1 юли е прието да влезе либерализацията, което означава с 20% постъпване на тока за семействата. Ние сме против това и без това неравенствата, бедността, работещите бедни растат. Не може домакинствата да се натоварят с още 20% върху сметки. Сега, това сигурно тоест, ли обаче, госпожо Нинова? Тези три въпроса да? Ние искаме да се решат до края на този парламент. Добре. Сме ги внесли. Добре. За нас това е изключително важно на фона на всички други неща, които се случват в държавата, които не са маловажни, но съм сигурна, че хората повече очакват тези новини, какво ще се случи и затова ние от БСП за България настояваме те да бъдат приети. Ще видим какво ще се случи с гласуванията, които предстоят по комисиите, по всички тези въпроси в пленарната зала. Само имам няколко въпроса, разбира се, по всички тези три приоритета ли можем да ги наречем до края нас, на този да. Парламент? Добре. Казвате, отзад напред започвам. 20% поскъпване на тока, затова искате отлагане на тази либерализация. Не точно. Съм енергиен експерт, обаче, чисто журналистически, сега в някакви ситуации политиците понякога всяват паника. Искам да изчистим това при вас, дали е така или не. Сигурни ли сте, че с 20% ще поскъпне тока за бита? Слушаме експертите. Включително и във вашата телевизия са се изказали експерти, които са изчислили, показали са причините за това и ние се вслушваме в техния глас. При това не го правим сега предизборно. Ние сме внесли това предложение и настояваме за него много отдавна. Добре. Връщам ви на пенсиите. Всъщност там ми е другия въпрос. 2,5 милиона души, които засяга всичко това. Имам предвид великденските добавки, за които политически се заформи тази дискусия. По 100 лева да получи всеки пенсионер. Имахме гости и експерти, икономисти, които едни от тях са на мнение, че не бива да се дават така пари на калпак. Неравнопоставени ще бъдат всички пенсионери. От друга страна имаме експерти, които казват, че е предизборен ход отново това нещо да се прави. А пък Асен Василев заяви, че това ще застраши повишаването на пенсиите през юли, ако не се лъжа тази година. Така. 100 лева
на пенсионерите с пенсия до 526 лева и 50 на всички останали, струва 129 милиона на бюджета. Изчислили сме го. Защо не е предизборно поне за нас от БСП за България? Защото и когато сме били в управление, и когато сме били в опозиция, независимо от това дали има избори или не, това сме го правили. В управление сме осигурявали тези пари, в опозиция винаги сме го предлагали, пак казвам, независимо от това в какъв период е. Що се отнася до парите? В НОИ, ние сме проверили, разбира се, има резерв от 50 милиона, останалите до 129 могат да се направят с трансфер от държавния бюджет към бюджета на НОИ. По отношение на справедливостта, нашето предложение намираме за най-справедливо. Не на всички поравно, а на най-бедните по 100, но останалите по 50. Ако беше изравнено с една сума за всички, може би ще има основание вашия въпрос или упрек, че се подхожда на всички на кълпак. Ние смятаме, че по-бедните пенсионери трябва да получат повече, всички останали по 50. Добре. Така че справедливо разпределение според доходите и бедността и нуждите на добре. Възрастните хора. По третия приоритет по повод общинските проекти, цялата тази картина, ще очакваме да чуем изслушването на финансовия министър и на регионалния министър. Сега, връщам се на моя първи въпрос и ще ви помоля да влезем в тази тема. Точният ви цитат е, че това, което се случва акцията на практика в Агенция Митници, е, цитирам, разчистване на сметки сред управляващите. Защо? Госпожо Нинова, и пак да изброим снимките, които изтекоха в последствие след това ваше изявление от едната страна Живко Коцев, от другата страна вътрешния министър, който запази поста си в служебния кабинет Калин Стоянов. Какво се случва според вас? Кой с кого разчиства сметки? Да, това изказване направихме преди да излязат достатъчно данни какво става. Ако мога да го обобщя, най-ярък израз на паралелна държава и зад кулисия. Ние от 2017 година говорим за паралелна държава. И много често и вие, журналистите, сме питали, ама какво е това? Паралелна държава, завладяна държава и зад кулисия. Защото от 2017 това са доста години, ние сме последователни в борбата си. Ето това е паралелна държава. Ако мога с едно изречение да ви отговоря какво се случва. Зад кулисия, паралелна държава, корупция до най-високите етажи на властта, използване на институциите като бухалка и като средство за лично забогатяване. Ей, това се случва. Загнило от всякъде. От долу до най-високо равнище. Живко Коцев, който в момента продължава да е главен секретар на МВР, подаде своята оставка. След това, оттегляйки я, направи едно публично изявление, в което заговори, че му е упражнен професионален и морален натиск. ППДБ го защитиха, застанаха зад гърба му. Денков изпрати сигнал към прокуратурата, конкретно прокурор Талева, която може да разследва главния прокурор. И тук идва моят въпрос. Има ли за вас, от другата страна продължава да стои Калин Стоянов с критиките и обвиненията от страна на ППДБ. Има ли излизане от тази ситуация? Има ли добри и лоши герои? Има ли черно и бяло? Или не е ясно кой е добрия и кой е лоши? Или просто няма добри? Няма невинни в тази ситуация, но позволете да разделя отговора си на две, защото все пак съм юрист, била съм изследовател, уважавам си професионалната подготовка, да кажа, че чисто юридически трябва да се развие делото, да се видят доказателствата, да се стигне до обвинителен акт, съдебен процес и така нататък. Но политически, това е втората част от отговора ми, това е дълбоко възмутително, недопустимо и невъзможно тези хора да останат в политиката. Шокираща е реакцията на Продължаваме промяната, защото от борци с корупцията, заради което бяха създадени от президента Радев, изведнъж се оказаха част от всичко това. Борисов не справи едно изказване, което мерят си пачките. Той говори за неговите спалнята спрямо тези сега, които видяхме на кадрите. Тоест, цялото това ние го опаковаме като паралелна държава, модел на управление, въведено още от Борисов, срещу което БСП останахме единствените неучастващи, не влезли в сглобки, въпреки всичко, което ни се изсипало на главата заради това поведение. Изтърпяли сме го и ще продължим. В този ред на мисли ви задавам политически въпрос, не в юридическата ви експертиза на юрист. Трябва ли да видим оставките и на Живко Коцев, и на Калин Стоянов при така създавата се картина? Според нас да. Защото първо, тази ситуация,
какво излъчва? Как да го кажа по-кратичко? Излъчва несигурност и нестабилност. Хората разчитат на МВР да пази домовете, имотите, живота им, сигурността им, колите им. Как като гледат всичко това, могат да имат доверие в тази система? Просто системата е прогнила. И тези хора, които са на първа линия в последните няколко дни, са олицетворение на тази нестабилност и несигурност. Така че най-добре и двете страни да отстъпят. Второ, в предизборна ситуация, очевидно е, че това МВР не може да бъде обективно и да проведе честни избори. А може ли служебният кабинет да организира тези честни избори? Разбира се, основната институция, която трябва да го направи, това е Централната избирателна комисия. Вярвате ли на кабинета Главчев по отношение на изборите, те да бъдат честни, прозрачни? Не, не вярваме. Господин Главчев е ярък представител на ГЕРБ. Това означава все едно Борисов да прави изборите. Имаме печален опит с това как те правят избори, така че имаме съмнение по отношение на честността на изборите и призоваваме всички партии, граждански структури, външни наблюдатели, които с каквото може да допринесем, за да гарантираме честни избори, да се противопоставим на евентуални манипулации. Сега, вчера при предаването на властта, академик Денков отправи призив в няколко посоки с фокус изборите. Едното беше да не се допуска да няма машини на изборите, което щяло да хвърли допълнителна сянка за честността на вота. А другото беше отправен призив към вас, депутатите, да не правите промени в изборното законодателство сега непосредствено преди самия вот. Как отговаряте и как коментирате всичко това? Призива му е безсмислен. Нямаме намерение да отваряме изборния кодекс. По сега действащите правила има машини, така че по-скоро да се съсредоточат върху техническата организация, как да работят тези машини и да осигурят на хората право на избор, дали на хартия или на машина. За машините каква е позицията ви? Често от политиците чуваме вече за това как се манипулират машините, а същевременно обаче експерти така разказват и то е видно вече, то е факт, че недействителен вот през машини няма. Изобщо каква е вашата позиция? Само хартия или хартия и машина, както е разписано в момента в изборното законодателство? Какво е вашето натрупано впечатление, за да оформите вашата позиция днес по отношение на машините? Нашето впечатление е, че през машините се правят манипулации. Не случайно и поискахме, и тук имаше създадена комисия за проверка на машинния вот след много изнесени данни, включително и от вас, журналистите. За съжаление, тази комисия не проработи. Тя имаше едно-две заседания и спря да функционира. Но в този момент не бива изборния кодекс да бъде отварян отново и да се започват промени в последния момент. Така че нашата позиция е да правим избори по правилата, действащи в момента. И машина и хартия. И машина и хартия по избор на хората, които гласуват. Сега няма как да пропусна и да припомня не само на вас, но и на нашите зрители, когато от едната страна се казват машините, чрез тях се извършват манипулации, всъщност припомням онова видеонаблюдение, благодарение на което видяхме какви пък манипулации се извършват с хартиената бюлетина. Нали се сещате за видеята от Северозападна България, село Малорад, да, ако не се лъжа. Е, тук за един ще напишем. Още искате ли за този да му дадем малко? Заключват се врати и някакви е такива сюрреалистични, поне за мен не съм си представила чак такива машинации, такова консолидиране на членовете на секционните избирателни комисии да се случва. Да, село Малорад, мисля, че беше. И Борован имаше, мисля, да, също. Да. Да. Ами, разбира се, че е абсолютно недопустимо, но заради това, че някой си позволява да го прави, не бива да отричаме изобщо целият процес за гласуване с хартия на бюлетина. Просто тези хора трябва да си получат заслуженото. Затова въведохме и видеонаблюдението в закона, което е гаранция срещу такива нарушения. И едното и другото може да даде пороци, зависи от хората. Човека е в основата на процеса. На финала последен въпрос, моля ви за кратък отговор. Няма да ви питам за прогноза каква ще бъде конфигурацията след изборите. Тепърва ще видим. Тъй като е доста динамично и не знам избирателя на практика какво ще размисли до началото на юни. Но прогнозата за вашата мобилизация и сила като усещане на тези избори да привлечете повече доверие? Убедена съм. Ние ще повишим резултата. И пак казвам, основният ни аргумент е, че единствени през тези години останахме на страна, чисти от
задкулисие, корупционни сделки, договорки, сглобки, пиене на кафета и така нататък. Чисти пред избирателите. Докато управлявахме всичко, което казахме преди изборите, изпълнихме след изборите. 20 милиарда лева социална програма в най-голямата криза и война. Първо място по индустриално производство в Европа, нещо нечувано до тогава за България, по време на управление на БСП в икономиката. Тоест, доказали сме с действията си, че когато управляваме и изпълняваме, когато сме в опозиция, категорично и твърдо продължаваме битката си срещу задкулисието и паралелната държава, които са най-големия бич за България. Благодаря ви, госпожо Нинова. Очакваме да видим как ще преминат изборите. И след изборите ще имаме вече конкретни въпроси и към вас. С кого и как биха продължили разговорите и съставането на редовен кабинет. Благодаря ви още веднъж. Успешен работен ден. Уважаеми зрители, сега пускаме една реклама. Веднага след това на мястото на госпожа Нинова застава Искрен Митев от Продължаваме промяната, Демократична България.